coffees, Ricky, they come play. But late at night when I'm feeling blue, I sell my ass before I think of you. Never know if you should close the door. Started a diet, got a manicure. You raise your number for my telephone. And if you call me, I won't be at home. Why'd you fight for the guy? Say goodbye, run away. Why'd you fight for the guy? Say goodbye, I said okay. Живе профрезал, да, слалак. Ту слане е проблем. Парим съм. Пизда не е, трябва да се номинува и послава пизда. Но, баш видо. Не, за да това показвам. Ето, ще го парим. Я сега, ако ба пукна долу, па бобото улеба. Покажеш му кей, съжга, по-жа пърш. Покажеш му кей, газ. Не. Ти пък улебвам фукан, видиш? Ти баш фукна. Така парина ще натай, лей. Видиш? Видиш? Тля лея стоп, но газ, тля лея старт, лей. Видиш? Тила пък ти сме. Лея па газ. Пък уж геш парти съм старт, па ще газ дай. Я, мъчкан газ. Да, ти слогам. Бъдам нощ изгасам, бър лея туска. Кай, не видиш? Ти че баш я стол, там лея дена бом те прошла. Ще възнам горе. Поклекам горе. Чак се ти ступа харде. Поклекам горе, пейде. Йо, превърна. Ти пейде, смърху. О-о. Не, не, лепо. Дай. Дай тази. Пък то мога бърш. Супер фукен. Това се погледам, че не е полмано. Дай му га дърш, но пизда да осаеш тартъл. Я тлепа към, чак съм я скъпо. Дай, улез се. Дай, то за лиен кнав. Газ. Па газ. Газ, газ, дай! Газ, газ! Сиба долу. Газ, дай! Газ! Уасо! Газ, дай! Нека ке пукя. Чак... Дай, газ! Газ! Зави! А ти къде имаш? Я, скус. Дана пет, ей! Газ, дей, осо! Коша кулпал! Газ е бе, мосо! Па ти газ ти ж скус, къде греш в инак, пизда, делай велкро! Скус газ ти ж! Печен грок! Дай газ, дай, дай газ! Пей, проклета пичка! А ти сем грок! Ей,